И се включваме пряко в 10-та минута от матча. Все още резултата е 0-0, което може да означава две неща. Или отборите са прекалено силни, или са прекалено слаби. Кое от двете ще оставя на вас, драги зрители, да прецените, след като изгледате днешните клипчета. Характерно за днешния матч е, че това е дебюта на Антуан пред камера. Виждате как се бори, а също това не е той, няма значение. Виждате позиционирането му и успява да ги спре абсолютно сам. С първата си изява пред нашия обектив. За сега нищо интересно в матча, единствено няколко точни удара от страна на зелените, основно на Антуан, и няколко интересни изпълнения от Сашо. Но да видим вече, след като играчите са уведомени, че са заснемани, дали няма да покажат по-високо ниво на футбол. Отлично успя да пресече тази топка. Сашо със страхотен пас, но там нямаше никой. Вижте, дори не се извинява. Още един точен пас на сметката на Антуан записваме. Корнер е това. Сашо днес е натоварен от треньора да не се връща при корнери, а да дебне за контратаката. Неговата скорост, виждате неговата скорост и умение за спиране, поглед върху играта, отлични пасове, позициониране. Може би са в основата на успеха на незелените. Отлично спиране от Киро и хубав пас. Но отново Чалъма. Отново Чалъма непробиваем. Там, меко казано, нямаше никой. Но и сега Ацката какво е намислил? Отличен пас. Антуан търси позиция за удар. Виждате какъв финт! Точно за такива изпълнения хората си плащат, за да го гледат. Най-новият трансфер на зелените. Привикам поспешност, след като голяма част от титулярите в тези матчове отказаха днес да играят. Отлично бутане видяхме. Сега да видим Виктор какво е намислил плеймейкъра на незелените. Това беше вънка, видя се на вара. Бачето се превръща в нещо като постоянен вратар. От началото на матч той не излиза от вратата си. Виждате как разпределя играчите къде да застанат, за да може да даде това. Сашо сега с единствения си финт не успя да мине съперника си. О, отлично спасяване! Отлична я! Антуан срещу Сашо. Един от основните сблъсъци днес, както в атака, така и в защита.
Слабо изпълнение тук за зелените. И сега здравеца. Вижда Сашо. С едно. Започнаха да играят с едно. Бачето е подготвен обаче. Успява да пресече паса. Видим сега Ацката. Още едно от тъпите му повеждания. Но след това успява да се пребори с тяло за позиция. За сега изглежда, че зелените имат по-добри идеи в атака, но Чалъма е непробиваем. Не сполучи с този финт. Подхлъзна се само, всичко е наред. Тонката я иска. Тонка! Тонка, тръгни. Сашо го пази плътно. Но сега Бачето какво ще измисли? Той е известен с точните си пасове. И с другите си задържания на топката. Ацката вижда тръгване в дясно. Не се получи с паса обаче. Виктор тръгва в дясно. Здравеца е вляво. Сашо го няма никъде. Сполучи толкова с финта и удар. Какво спасяване на Бачето. Какво спасяване. Тази топка изглежда, че влизаше. Късо изпълнение, удар. Сашо. Сашо с финтове! И отлично спасяване на Бачето на удара на Сашо с десния крак. Май. Да гледаме ли ВАР? Искате ли да гледаме ВАР между другото? Добре, спираме клипа. Не, няма да гледаме явно. На 7-ма минута после ще гледаме накрая. Сашо се обръща бързо! Виждате? Дали ще му бъде върната? Не, Ацката застава на пътя на паса. Много хитро изпълнение. Което е дори за зелените. Сега да видим Антуан какво е намислил. Отлична техника. Чалъма. Сашо иска. Сашо е изключително опасен. Дали ще получи? Не, топката не достига до острието на незелените. Здравеца, не успява пак да намери Сашо, но топката във Виктор. Виктор ще връща назад. Виждате как разиграва добре. Здравеца отново. Бачето остава на пътя и тръгва! И тръгва, вижте каква експлозивност. Задържа! Отличен пас. Нещо, което няма да ме чуете да казвам често, даже никога. Няма вратар и топката излиза в тъч. Може би късо ще разиграят. Сашо пресира единствен. Отлична преса. Но и Ацката не се дава тук така. Бачето превзема терен. Бачето задържа. Може би вече трябва да подава. Не, тръгва. Още един хубав пас. Удар с левия крак и гол! Бачето намери единствения начин да излезе от вратата беше да вкара сам гол. С левия беше, да. И сега Антуан, виждате, само с поемането превзе супер много терен. Една от стратегиите на Антуан е да тръгва прекалено бързо и да предоставя топката на своя съперник, след което да му влиза и да я отнема. Това е известна стратегия за играчи от този калибър.
но този път не се получи с отнемането. Ацката сега с дълъг пас, но неуспешен. Ох. Антуан да видим. Опита отново своята стратегия. Добър финт на пичета срещу него. Ацката застава на пътя на топката отново. И сега ще организира това атаката. Антуан за Бачето. Бачето задържа. Бачето. Пресечен пас. Беше прекалено очевиден. Трябва да търси по-трудни пасове от това. Хубав пас. Започва да се усеща умора в краката на Сашо. Ацката беше заспала на човека. Ацката благодари на Бачето за указанията, които му даде за заставането. Сега да видим Антуан. Този път нямаше съперник, на който да даде топката. И затова изкара в тъч. Разумно изпълнение, бих казал, от негова страна. Имахме първото сори, забравих за днес. Още един неточен пас. Може би пък това е стратегията на зелените, да дават топката в притежание на незелените, след което да организират контратаки. Но ето, че и незелените използват същата тактика. Ацката просто разсъка. Докато чака връщането на вратаря и сега да видим. Зелените отново са в атака. Сашо с десния? Не. О, хубав финт, но... На мен ми се стори, че е за незелените, да си кажа честно. После можем да видим на ВАР. В 13 минута и 30 секунда. Бачето с кунг-фу изпълнение. Ще нарежда съотборниците си. Сашо обаче е абсолютно сам. Ацката отива на време. Удар. Виктор. Не. Успяват отново да отбият и тази атака. Зелените. Във външната страна на мрежата. О, пас петичка на Антуан, само че не за свой съотборник и контратака. Още един голям пропуск за незелените. Хубава атака. И зелените започват да се карат. Нещо характерно за отборите на Бачето.
Здравеца с отлична намеса. О, греда! Бачето се върти около уста си и намира паса. Този път, браво! Трябва да се похвалват тези изпълнения, но и този пас не провървя. Здравейте, вижда Сашо, но Антуан е там. Навременна намеса отново на най-новия играч на теренчето. Все още 1-0 за зелените. Ацката се фрустрира, видяхте. Сега да видим Сашо намерен с много терен. Рикошети и корнер. Сашо изпълнява корнера. Или пък не. Направи се, че той ще го изпълнява, но всъщност няма да е той. Ще я чака за глава. Отново късо изпълнение. И неуспешен удар. Ново вратарско спасяване и не успява да вземе всичкия терен. Ацката срещу Сашо, не. Ацката е единствен господар на терена в този сблъсък днес. Нямаше никой там за този пас. И виждате, нова бърза атака. Двойно подаване, страхотно. Сашо спира гола! Сашо застана на пътя на топката. Има твърдения от играчите, че топката не е влизала, само че аз се видях, че влиза. И това е гол. И това е гол. 1-1. Здравеца, голмайстор. Дали влизаше? Да бе, на 17-та минута и 20 секунда някъде. Бачето с коронния си номер да почне да се бута в съотборника си. Отлично спасяване на Антуан. Болят го китките, нормално, доста са меки, но все пак спаси. Виждате, пас на Антуан напред. Не успява да открие целта си. Но получава поздравление от съотборника за хубавия пас. И с това, всъщност след изпълнението на корнера, ще приключим това клипче. И ще направим ново за този удар с глава за Сашо. И до после.